На 22 години тя стоеше пред съда и докато я питаха за стотиците убити, тя просто се усмихваше. А името й Ирма Грезе. Само на 19 тя вече беше охранител в Аушвиц. Жената, която се превърна в най-младия нацист, осъден на смърт след Втората световна война. Красивото чудовище. Как едно усмихнато момиче от ферма стигна до тук? Какво я беше превърнала в садист? Ревност, власт или нещо по-дълбоко? Болното удоволствие да контролира страха. Това е историята на Ирма Грезе. Момичето, което се превърна в чудовище. Остани до края, защото това не е просто разказ за жесток. Това е предупреждение. Вземете си нещо за хапване и да започваме. Родена на 7 октомври 1923 година във Врехен, Германия, Ирма Грезе е третото от 5 деца. Една от сестрите на Грезе, Хелене, свидетелства, че на Грезе й е липсвала смелостта да се защити, когато е била малко момиче. Твърди се, че е била жертва на жесток тормоз в училище. Затова Грезе е напуснала рано образованието си. През 1938 година напуснах началното училище и работих 6 месеца на селско-стопанска работа във ферма, след което работих 6 месеца в магазин в Лучен, свидетелства Ирма Грезе на процеса срещу нея за военни престъпления. След това, когато Грезе била на 12 или 13 години, майка й се самоубила, след като открила, че съпругът й изневерява с дъщерята на собственик на кръчма. Няколко години по-късно Грезе започнала работа в болница в Хоенлухен. Според нея, тя искала да си намери работа като медицинска сестра, но поради липса на образование била отхвърлена и принудена да се върне към земеделието. Подобно на много германци през 30-те и 40-те години на миналия век, Грезе в крайна сметка е била омагьосана от Адолф Хитлер и на 18 годишна възраст напуснала училище и си намерила работа в концентрационния лагер за жени затворнички Равенсбрюк. През юли 1942 година се опитах отново да стана медицинска сестра, но борсата на труда ме изпрати в концентрационния лагер Равенсбрюк, въпреки че протестирах срещу това, заяви Грезе на процеса си. Въпреки предполагаемото си колебание да работи в концентрационен лагер, тя очевидно процъфтяваше в тази среда, като в крайна сметка се превърна в един от най-злонамерените пазачи по време на Холокоста. През март на следващата година Ирма Грезе беше преместена в Аушвиц, най-големият и най-известният от нацистските лагери на смъртта. Лоялен, всеотдаен и послушен нацистски член, Грезе бързо се издигна до ранг на старши сиси надзорник и беше втората най-високопоставена жена пазач в лагера. До март 1945 година тя беше преместена в лагера Берген-Белзен. В Аушвиц Грезе е ръководила 18 000 жени затворнички в един момент. С такава власт Ирма Грезе е могла да отприщи порой от смъртоносен садизъм върху затворниците, който според съобщенията е включвал физическо, емоционално и дори сексуално насилие. Вярно е, че е трудно да се проверят конкретните подробности за насилието на Грезе. Сестрата на Грезе каза, че е споделила малко за ролята си в лагерите. Както Хелен е вметна по време на процеса срещу сестра си, Ирма ни каза, че е наблюдавала затворниците, работещи в комплекса и е трябвало да се увери, че си вършат добре работата и че не са избягали. Попитахме я какво получават затворниците като храна и защо са изпратени в концентрационен лагер. И тя отговорила, че не й е позволено да говори с затворниците и не знае каква храна получават. Учени като Уенди Лоуър също посочват, че част от написаното за жените нацистки е замъглено от сексизъм и стереотипи. Свидетелствата на оцелели от концентрационните лагери обаче карат мнозина да вярват, че Грезе е заслужила скандалния си прякор хиената от Аушвиц. В мемуарите си Петте комина, оцелялата от Аушвиц Олга Ленгиел, пише, че Грезе е имала много афери с други нацисти, включително и с Йозеф Менгеле. Когато дошло време да се изберат жени за газовата камера, Ленгиел отбелязала, че Грезе нарочно е избирала красивите затворници от ревност и злоба. Според изследването на професор Уенди Асарти, Грезе е имала обезпокоителна слабост да удря затворени жени по гърдите и да принуждава млади еврейски момичета да я пазят, докато изнасилва затворниците. Сарти също така съобщава, че Грезе е насъсквала кучето си върху затворниците, постоянно ги е бичувала и ги е ритала с бутушите си, докато не се стича кръв. Виждал съм Грезе да бие затворници в Аушвиц
Аушвиц и около 2 седмици преди британските войски да освободят Белзен, я видях да бие момиче в лагера. Тя имаше пистолет, но използваше къмшик за езда. Побоите бяха много жестоки. Свидетелства оцелялият от полския концентрационен лагер Даниел Сафран. Фран също така твърди, че е видял как Ирма Грезе застрелва 2 момичета, които са се опитали да избягат по време на селекция за газовата камера. В лагер А, блок 9, блок Алтестерия, Хьослер и доктор Ена, затворническият лекар, направиха селекция за газовата камера. 2 избрани момичета скочиха през прозореца, а Грезе се приближи до тях, докато лежаха на земята и ги застреля 2 пъти. Спомня си Сафран. Илона Штайн, оцеляла от концентрационен лагер в Унгария, свидетелства: работех в кухнята в Биркенау, когато видях жена, чиято дъщеря беше в съседен лагер, да отива до разделителната тел, за да говори с дъщеря си. Грезе, която минаваше с велосипед, веднага слезе, свали кожения си колан и наби жената с него. Тя също я удари по лицето и главата с юмруци и когато жената падна на земята, я стъпка. Лицето на жената се подуи по синя. Но когато съюзниците разхлабиха хватката на нацистите върху Европа по време на Втората световна война, Грезе премина от унищожаване на човешки животи към опити да спаси своя собствен. Тя беше арестувана по време на освобождаването на лагера Берген-Белзен от британските сили през април 1945 година. Скоро и обвинена във военни престъпления. Грезе пледира за невинна на процеса, но показанията на свидетели и оцелели в крайна сметка я осъдиха на смърт. Тя беше една от 3 жени надзирателки в Берген-Белзен, които щяха да бъдат екзекутирани. Въпреки обжалванията и присъдата на Грезе беше потвърдена. Твърди се, че Грезе е била чута да пее нацистки песни малко преди екзекуцията си на 13 декември 1945 година. Алберт Пиерпойнт, палачът, описва обесването й. Влязох в коридора. Ирма Грезе, извиках. Германските пазачи бързо затвориха всички решетки на 12 от инспекционните отвори и отвориха една врата. Ирма Грезе излезе. Килията беше твърде тясна, за да вляза вътре и трябваше да я хвана в коридора. Следвайте ме, казах. В 9:34 тя влезе в камерата за екзекуции. За момент се взря в служителите, стоящи около нея, след което отиде до центъра на капана, където бях направил тебеширова маркировка. Тя стоеше много здраво на тази маркировка и когато сложих бялата шапка на главата й, тя каза с ленивия си глас: "Шнел, бързо." А падането се стовари надолу и лекарят ме последва в ямата и я обяви за мъртва. Само на 22 години Ирма Грезе става най-младата жена, обесена някога съгласно британското законодателство през 20 век. Днес Грезе е погребана в Зумфридов-Вел в Хамелн, Германия, и завинаги ще бъде запомнена като един от най-бруталните пазачи в историята на Холокоста. Благодаря ти, че остана до края. Ако искаш да гледаш още подобни истории, се абонирай за канала ни и харесай това видео. И разгледайте другите истории в Прокълнати дневници, мили хора, защото тук историите оживяват. До следващия път!